Ако вноските по ипотечните кредити паднат, то пазарът на имоти ще се оживи. Експертите от един от големите сайтове за недвижими имоти твърдят, че кризата в сектора забавя темпове. Прогнозата им е, че до 4-5 месеца спадът в цените ще спре. Повече по темата сега ще научим от нашия репортер Константин Караджов. Добър вечер, Косе. Добър вечер. Какви са тенденциите на имотния пазар в момента? Най-важното е, че според брокерите пазар на имоти изобщо има и той е бил активен през август. Иначе не всички от тях споделят оптимизма, че кризата ще бъде преодоляна в следващата половин година. Но интересно, че се откроява масова тенденция за двойни сделки. Когато хора продават едно жилище и веднага след това влагат парите си в друг имот. Любопитното е, че все повече пенсионери постъпват по този начин. Причините вижте в следващия репортаж. В агенциите за недвижими имоти всеки четвърти продавач през август е бил пенсионер. Възрастните хора продават големи, най-често панелни апартаменти и купуват по-малки имоти. По този начин се вземат много бързо решения от страна на представителите на третата възраст да се разделят от имота си, в който са живели десетилетия, да се доближат по-близко до своите деца или пък да купят по-малки, но по-качествени жилища, които да оставят наследство отново на децата си. Логично в центъра на София, ако сам човек живее в 150 квадратни метра, да го продаде, да си купи на по-малко жилище и с останалите пари да живее съвсем нормално. Мисля, че това е логично. На пазара се е появила и друга голяма група купувачи, които правят двойна сделка. Те продават по-малко жилище, за да купят по-голям и по-хубав апартамент. През август са продадени с 3% по-малко жилища, отколкото през юли. До сделка се е стигало средно за месец и след 10 огледа. Пазар има, казват брокерите, но само за тези продавачи, които не си правят илюзии за цената. Не само в центъра, но и в периферията, както на София, така и на другите градове в страната. Има много изгодни предложения. Купува се всичко, но се купува това, което е единствено изгодно и атрактивно като цена. Това означава, че в различните сегменти на пазара, панелки, тухли или ново строителство, се купува най-евтиното налично. Най-агресивни в момента били строителните предприемачи, които се страхуват, че през зимата цените могат да паднат още повече. На пазара напълно липсват продажби на зелено, а сделките с недовършени жилища са едва 1/5. При наемите месецът е много активен. Най-масово се наемат двустайни необзаведени апартаменти на цени между 200 и 270 евро, в зависимост от района. Брокерите твърдят, че въпреки тежките условия, банките са започнали да отпускат ипотечни кредити не само на клиенти с високи доходи, но и на домакинства, които са от средната класа. Под средна класа брокерите разбират едно домакинство, в което мъжът и жената печелят сборно около 1500 лева. Прогнозите са именно тези хора да увеличат броя на купувачите, които в момента са кът на пазара. Благодаря, Константин Караджов, за пазара на имотите.